Абе, покрай рупите към Петрич. От генерал Тодоров, моторист. Ето го и едновагълния влак. Той дойде от колата. Ето тук по тази линия работихме. 2006-2007 година. Невероятно приключение. 43 градуса на сенка. Едвам дишаш. Карата на вода, трябва да работиш по линията. До 1 часа на ует работихме. Самия аз съм пътувал, една час ходих до един, дето служихме в Горна Оряховица, дори в Мусачево. Отидех малко преди стъмни и се върнах в 3:30 през нощта. От Петрич до Генерал се върнах с влак. Първи влак беше 3:30 през нощта.